Здравейте! Казвам се Мария Кръстева и съм адвокат при Софийската адвокатска колегия. С възлагане на обществени поръчки се занимавам още от времето, когато тази материя се уреждаше от Закона за възлагане на държавни и общински поръчки. Дългогодишният ми опит като държавен служител при възлагането на обществени поръчки от публични възложители и като адвокат при консултирането на възложители и участници в обществени поръчки ми показва, че най-големи затруднения и проблеми участниците в процеса на възлагане имат в периода от приемането на нови норми, уреждащи тази материя, и натрупването на практика по прилагането на закона от Комисията за защита на конкуренцията и Върховния административен съд. Именно това мотивира мен и колегите Иванина Петкова, дългогодишен експерт финансов контрольор при голям публичен възложител, и адвокат Станимира Чубатарова с дългогодишен опит при прилагането на Закона за защита на класифицираната информация, да приемем предизвикателството за провеждане на поредица от практически обучения по възлагането на обществени поръчки. Целта ни е да предложим практически решения за целия процес, който проследяваме. От планирането на една обществена поръчка и нейното публикуване в регистъра за обществени поръчки и профила на купувача, по отношение на възложителите, и от публикуването на обществена поръчка до изготвянето и подаването на оферта от участник в обществена поръчка, а по отношение на обществените поръчки в областите, свързани с отбраната и сигурността, поради липсата на теоретични и практически решения, предлагаме семинара да включва проследяване на процеса от прогнозиране и планиране на една обществена поръчка в тези области до възлагането, до публикуването и в регистъра, респективно от публикуването до подготовката и подаването на офертата от участниците. Надяваме се да ви бъдем полезни в максимална степен, улеснявайки ви в този нелек процес. Благодаря за вниманието.